Кои са нещата, на които не ни учат в училище? На този въпрос отговаря Емил Конрад. Нещата, на които не ни учат в училище, Конрад обединява някои теми от влога си с общи съвети за живота. Това е сборник от различни случки, разказани с много приятно чувство за хумор. Пък и когато си тинейджър, за теб е важно някой да си говори с теб на твоят език за наркотици, алкохол, за емоциите и притесненията ти и да ти каже, че трябва да приемаш всичко като състезание и да не се предаваш до края. Конрад е на мнение, че въпреки, че мобилността ни помага и улеснява, тя изпразва умовете ни и ни прави лениви, празни отвътре, както споделя той. Но все пак е странно, точно мобилните мрежи помогнаха на Конрад да достигне до такава голяма аудитория. Според Конрад, оценките са врагът на нашето общество. Всеки има голяма самооценка, но не си дава сметка, че това е самооценката на собственото му его. Хората винаги оценяват и това ни превръща в хленчовци. Конрад говори за сериозни теми с насмешка, дори и за най-страшната тема – смъртта. Споделя, че най-гадното на смърта е, че не дава възможност на хората да кажат поне едно чао. Просто един ден ти съобщават – този човек почина. Споделя болезнени спомени за раздяла с негови близки. Книгата «Нещата, на които не ни учат в училище» от Емил Конрад е преди всичко истина, защото Емил е директен и прям, без да увърта, защото животът е такъв, какъвто е.